Ти си. Цецко Тодоров, квалификация 1, Варна Тролдаун, скейлът мен. Добре. Така, ролъра е на 0. Всичко е на 0. Лоста. Една десятка. Лоста. 20 грама. Също. Добре. Цецко, докато не ти кажа, не плащаш това. Като ти кажа старт, тогава хващаш, чули? Не бараш. Всичко е лесно, спокойно. Готов ли си? Ай, момче, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Хващай! Ай, момче! Дай! Поемаш и дишаш, спокойно. Около не повече от 1000, Цецко. Не повече от 1000. Не пада. Добре. Ай, момче, ти човека. Добре ти е темпо, Цецко, иска на бързо. 50 съм. Дълбоко издишай надолу, спокойно. Те гледа това, просто греби. Трябва да го гледа, да. Той ще става. Много да си добре, много, перфектен. Слушай. Това ти е твой стоп. Супер, Цецко, браво! Само позвън до края това темpo. Бойно, време ти е топ. Дай! Айде остана, момче! Спокойно. Най-стига от мина, ти ста! Само 2 минути съм на Цецко. Топ. Не си ги усетил, спокойно. Сега на бърпитата не искам па да се фърлят. Чули? Слушай всичко! Перфектен! Браво, момче! Ай, последна коля! Стоп, край! Браво! Пълна. Да! Давай. Давай! Поларно. Две! 3! Цецко, додолу пале! 4! 5! 6! 7! Завърта се цека мене. 8! Завърта към колта! 9! 9! Чай, 10! Иди назад малко. 12! Да. 13! Иди малко назад. 14! По-назад стои да съждат хологарите. 15! 19. 20!
21. И назаде малко. 22. Спокойно, много време. 23. 24. 5. 6. 7. Чуй, Тетко. Спокойно. Перфектен. Айде. 3. Вземи въздух. 3, 2, 1, ай давай. Бройте му ги, бе, да ги чува. 33. 34. Дишай, Тетко. Давай! Газ! 35. Дишай. 36. Спокойно. 37. 38. 5 минути са минали. Перфектен. Още една! Давай! Последна, давай. Заключвай го. Браво! Браво! Айде, момче. 30 броя за герой. Не, с лице, с лице. Айде, момче. Ай, пак ще е това. Нагоре гледай. Едно, лесно. 2. Ето почуваш. Горе главата. Охо, не ги усеща. Спокойно. 8! На 10-то пускаш. 9! Пускаш. Браво, че. Разпирате. Сели си тогава. Блъска, блъска се! Ти се, ай, давай. Айде, момче. Две. 3, браво, момче, спокойно. 4, няма да пускаш. 5, лестница, спокойно. 6, спокойно. Добре, седи там. Айде. Да, айде. Направи 4. Едно, главата горе. Пуска сяваш 2. Лестница. 4, пускай, браво. Айде. Айде, момче. 5 секунди, 10. 6 на 4 направи, айде. 6 на 4. Едно, главата нагоре. 2, браво. 3. 4. 5. 6. Добре, 3. Стой там. Айде, скачай. Перфектен. Още 4, давай! Едно. 2. 3! Седно. Дай! Браво. Браво! Айде, Цецко, да вървят. 20 броя са, момче. Леки. Не се усещат, сваляния. Криска, снимам, как бе? Дишай, момче. Това. 2! Дай, момче. 3. Да, не бе. Не искаме едно така, бе. Айде. Изхвърляш, пускаш. Няма така да правиш. Айде. Пускай я. 4, айде. Давай следващото. 5, да вървят. Пускаш още така, веднага да взимаш. Дай пак, Дай, не искам да спра. Знам, че се отдърви малко, ама имаш много време. Спокойно. Айде. 6. Няма да правиш така тъчен гол. Пускай. Айде, взимаш пак. Давай бърза седма. Няма да бързаш, бе. Не се обажда. 7. Това ти е темпото. Спокойно. 8. Лесно. Много лесно. Спокойно. Айде, момче. 9. Добре. Спокойно. 10. Ай, момче, още толкова. Не ти останаха. Цецко, айде, момче. Перфектен. 8,50. Айде, Цецко. Давай, бе! Давай, момче. Не дей го мисли просто, давай. Да, нека се вървят. Знам, че е тежко. Давай, едно. Добре, пак веднага взимаш. 2. Браво. Браво, бе! Да вървят, айде. Лесни са. 3. Добре. Айде, момче. 4! Да вървят. 5! Давай, бе! Дишай! Ай,
20, Да вървят, айде, момче, айде, 8 минути. Давай, бе. Спокойно. Айде, Цецко, колко става? Дай. Добре. Колко му стават? 7. Добре, 3, Цецко. Айде, момче. 8 минути има много време, спокойно. Айде, момче. Мачкай се. Браво, леки, леки, спокойно. Леки. 9. Леки, ба. Веднага, давай. Не, бе, Цецко, вземи въздух. На 10-то остани горе. Айде, момче. Айде, Цецко. Искам да покажеш колко искаш. Айде, момче. Мачкайте, давай. Остани горе. Стабилизирай се. Айде. Тук е леко, давам, че. Главата горе. Твоето движение, давай. Събори това, още едно. Добре, сега събори едно. Назаре задника. 2. Спокойно, бе. Давай. Спокойно, бе. 3. 3. На 4-то пускаш. Добре, друга каста, рязно. Той там на штангата. Айде, момче. Айде. Айде, бе. Всичко. Имаш много време. Айде, качи горе и направи. Айде, стегни се, не бягай. Стегни се, бе. Имаш здрави крака, момче. Леки се, спокойно. Стягай раменете, давай. Добре, едно. Браво. Давай, спокойно, бе, Цецко. Айде, бе. Още едно. Още едно, давай. Така. Браво. 6. Айде, бе, 4 имаш още. Добре, вземи може. Цецко, взимаш 5 секунди и почваш. Не искам да спираш. Айде. Още 4, давай. Цецко, айде. Ей, са си човека, давай. Бащай, давай. Или кажа на Вера, че карта няма да стиква. Чакай, чакай. Верче! Давай, бе! Давай, шутно. Едно! Айде, давай. Айде, бе. 2, още 2. Дай, не пускай! Едно, Цецко. Дай! Давай. Не, това не са брои, не са брои. Дай. Твой стангата. Верче, вземе една став карта вънка. Бързо. Цецко. Айде, бе. Дай! Давай, предварям, че давай. И я вкарай с това. Ай сега ставай. Давай, браво. Ай сега почва да гребеш. Прекрай си го. Верче, вземе една став карта да влезеш само. Цецко, имаш 5 минути и 20. Давай, много време имаш. Айде, момче. Давай. Тук вече воля малко, айде. 5 секунди. Айде, Цецко. Ще ги извървиш, момче. Цецко, можеш, бе. Цецко. Давай, бе. Това ти е темпо. Ти ще е перфектен си, момче. Спокойно, сега. Това ти е темпо, чуле. Перфектен си. Цецко, не искам да спраш това темпо, чула. Леки са, Цецко, спокойно. Дай, не спрем, че. Искам да ги направиш и като слезеш на бързата, знам, че ще пулсате около 600, обаче е нон-стоп. Слизаш на място, нон-стоп. Колко направи? Може да я затвориш спокойно. Имаш 4 минути и 20 калории още. Спокойно, Цецко. Дай, Цецко, давай. Спокойно, Цецко. Цецко, перфектен си, момче. Темпото не го спираш. Три и 10.
Не спираш това темп. Айде, тук са твои движения. Добре, 3 минути, Цецко. Ще затвориш и бърза да даже. Не искам да се притесняваш. Малко воля и там. Айде, момче. Айде, Юримете, хвърна. 10 само, Цецко, 2 минути и 40 секунди. Айде, момче. Не спирай с това темп. Не забързай нищо. Айде, Цецко. 2,5, момче. Слизаш, нон-стоп бързо се чекаме. Чули? Лез се са. Колкото можеш, давай. Искам да ме чуваш, когато говоря сам за бързата. Айде, една последна. Айде, калорика само, че. Браво, айде си да 50 калории. Се чекаме. 2 минути. Айде, момче, по-къшко го искаш, айде. Давай. Айде! Айде, момче! Дай, мачка я! Едно, бройте искам да се чуят. 2! Иди искра! 3! Чая се изправи първото. Назаре ли малко, Цецко? Назаре ли? Ай, мачка я! Айде, момче. Кой? Няма, не искам да спраш там, Цецко. Давай, момче! 6! Това ти е зора, дай. Давай, Цецко! Давай, бе! Айде, момче. Айде, момче, ти човека! Кой, не искам да спраш там, Цецко. Давай! Давай, 8, дай малко, Цецко. И бавно да го правиш, не изпра там. Просто не спрям, че. 9! Много добре. Давай. Ай, ставай. Давай. Ставай, Цецко. Цецко, виж. Ставай. 10. 10, ай, още само 30. Айде, момче. Не спрей, ставай. Давай, бе! Ако трябва с крачки, ставай, но ставай, Цецко. 11! Една минута, Цецко. 12! Дай газ, момче. Цецко, над се са, бе! Айде! Една минута. Хайде, бе! Не искам да спреш. 13. Искам да ги борите. 14! Това ти, момче. Давай, бе! Леки. 15! 15, айде, Цецко. Айде, бе! Айде, момче. Кой 16. първи е? Дай, аз спреш. Лесни са. Айде, Цецко, това, момче. 18, лесни. Дай, сега тук. Цецко, имаш 30 секунди, 19. Сега е 20. Цецко, ставай. Цецко, имаш 30 секунди, не искам да спраш през 30 секунди. Дай, 21, айде. Цецко, тук ти си. Айде, бе. 22, давай, Цецко. Дай сега не спраш, 15 секунди нон-стоп. 23. Дай, Цецко. 24. 25. Дай, не спрай. 26. Още една, 27. Дай. Край. Браво, бе! Изрус! Ето е, бе! Браво, бе! Дъч остане, бе, няма остане. Сега Ори, че да видиш бързите. 400 Най-само ще кажа, най-само.